София, квартал Горна баня. Тук живее Стефка Крачанова, заедно с двете си деца. Петя на 15 години и Антон на 8. От 6 месеца Стефка е вдовица и отглежда децата си сама. Въпреки че семейството никога не е имало финансови проблеми, след смъртта на мъжа си 40-годишната жена е обсебена от мания за спестяване. В живота всичко се случва и трябва да сме подготвени. Като имах мъж до себе си, мислех, че бъдещето ни е уредено и всичко ще е наред. Но когато съпругът ми си отиде, всичко се промени. Когато той беше жив, аз не работех, гледах децата. Всичко беше окей, но сега вече е различно. И не виждам нищо лошо в това да се пазарува само на промоция, да се купуват дрехи втора употреба. Това даже е разумно. Искам и децата ми така да се научат. Откакто татко почина, мама съвсем се побърка. Дава ни по един лев на ден и казва, че дори това ни е много. Брат ми още малък и не може да разбере, но аз вече трудно издържам. Не разбирам, татко ни остави доста имоти и пари, защо трябва да спестяваме от всичко? Мама вече нищо не ни купува. Като хода на училище всички ми се смеят, защото хода с раницата на кака, която е розова. Пък и мама вече не ми купува сладолед. Когато татко беше жив, всичко беше наред. Преди два дни манията за спестяване на 40-годишната жена излиза извън контрол. Минавайки покрай магазин за техника, Стефка вижда, че машинката за подстригване, която е купила оттам преди две седмици, сега е намалена с 25%. Дадах цели 30 лева за тази машинка. Ми трябва да постригвам Антон, не мога всеки път за фризьор 10 лева. И какво? Намалили се на 22? Ми това е измама. Как да не си потърси човек правата? Стефка влиза в магазина и веднага отива при един от продавачите. Тя настоява да й върнат 7 лева, с които е намалена машинката. Работя от много години в този бранш и съм се сблъскал с всякакви претенции на клиентите. Но такова желание до сега не бях чувал. Жената искаше да й таксуваме стоката на промоционалната цена, при положение, че е купила преди две седмици. Пълен абсурд. След като продавачът отказва да върне парите на Стефка, тя е повече от бясна. Това е измама. Клиентът винаги има право. Чак пък ще ме заплашва с полиция. И добре, че всичко това се случи пред детето. Да се учи. Нека да знае как да си иска правата. Не си спомням кога за последно ме е било толкова срам. Мама по-рано не беше такава. Сега ходи по магазините, разправя се с продавачите и като си мисли, че иска да я прецакат. Това с парите е някаква параноя. Дано с времето малко се поуспокоят нещата, защото ако е така, аз не мога да издържа. Голяма част от ежедневието на 40-годишната вдовица е посветено на манията и да спестява пари. Почти целият ти ден минава в разглеждане на рекламни брошури с промоции и систематизиране на касови бележки. Петя смята тази тетрадка за абсурдна и налудничава. Аз не мисля така. Тук лепя всички касови бележки, които съм получила при покупките и вечер си правя равносметка. Най-хубави са ми дните, в които нищо не съм похарчила. Здрасти, Петя! Как мина деня, мама? Ако не беше ти, щеше да е супер. Защо? Какво е станало? Всички ми се скъсаха от подигравки заради тебе. Вчера Адриана е била с майка си в магазина, където си се карала за машинката. Това и какво срамно има в това? Е, как ти за едни 7 лева правиш голяма разправия? Какъв е смисъла? Парите трябва да се ценят. Аз съм си в правото. Да, никой не дава пукната пара. Просто това са глупости. Мамо, твоята мания става ненормална. Ти не си себе си, разбираш ли? Петя, когато баща ти беше жив, всичко беше наред. Сега обаче трябва вече да пестим. Трябва да внимаваме как живеем. Виж, ако един ден си отида... Виж, значи, може брат ми да минаваш тия глупости, ама мен няма да ме минеш. Къде отиват тия пари, дето взимаш наем? Спестявам ги. Е, за какво ги спестяваш толкова? За да сте осигурени един ден. Ами ако се тръщна болна, какво ще правите вие? Даже мисля, тази къща много ни е голяма, разходите са ни огромни. Е да живеем по някой мост, да се скитаме и като клошари да ходим по кофите, обаче ти да си имаш пари. Това ли искаш? Не ми дръж сметка. Къщата отиваш, ще се даде под наем и парите ще ги спестяваме.
Децата в пубертета са кошмарни. Но грешката вероятно е в нас двамата с баща и защото много я разглезихме. Дълги години им угаждахме на всичките прищявки и те са свикнали да имат всичко. Сега обаче е друго и като отидем в по-малък дом, ще свикнат. Не е късно да се превъзпитат, ще се научат да живеят и по-скромно. Мама този път прекали. Тази къща татко е беше построил за нас, за да се чувстваме щастливи. А сега тя иска да я продаде, защото било голям разход. Е, хубаво, не знам, преди не беше такава. Преди само интересуваше да отиде на фризьор и да види дали маникюра е станал и по магазините напред-назад. Сега не мога да я позная. Няколко дни по-късно Петя и Антон преживяват поредното унижение в училище. Родители на техни съученици се организират и в голямото междучасие им раздават пликове с храна и дрехи. Мамо, виждаш ли какво ни причиняват заради тебе? Сега ни мислят, че сме кошари. Защо бе? Какво е станало, бак? Днес Лена Лидия дойде... Какви сте тия турби тук? Днес Лена Лидия дойде в училище и ни дойде да тези турби пълни с круасани и дрехи. Синът ми и Антон са в един клас. Той постоянно ми разказва как Антон ходи с късани дрехи на училище. Дори майка му не му дава джобни пари. Разбрах, че наскоро е починал баща му и затова може би са в такова лошо положение. Стана ни мъчно и решихме да помогнем. Еми много хубаво. Хората са решили да ни помогнат. Ама се едно сме най-изпадналите хора на света, бе, мама. Тая храна ще не стигне за дълго време. Ама няма да изяждате наведнъж, ще разпределим по дни. Да стигне за по-дълго време. Е, не знам за вас, ама аз няма да ям от тая храна. Ама ти прави какво ти искаш. Какво си работа? Тата, наистина ли е дължал много пари? Кой ти го каза това, бе, мама? Жора в голямото междучаси. Ма що ли слушаш тия тъпанари, бе? Те говорят глупости. Виждаш ли сега заради тебе? Големи глупости говорят в училище за неща, които изобщо няма. Знам какво преживяваш. Навикай се да ти мине. Вече ще е друго. С татко ти, като бяхме, всичко беше наред. Стига си повтарял този татко. Виж, аз няма да нося тези дрехи на съучениците си. Ще ми се подиграват докато завърша. Как? Ще потъна от срам. 12-ти клас ще ходя на бала си с... Ей, това. Петя, налага ни се да пестим. Живота вече е друг. Ако нещо се случи с мен, ако се разболее и трябват пари за лечение, трябва да спестяваме, да сте осигурени един ден. Единственото, което искаме е да си както преди и да си живеем за дружно семейство, просто без татко ще го преживеем, ще отмине. Какво искаш да направя? Искам да се върнеш обратно към себе си и да осмислиш малко докъде си стигнала, защото ще стигнеш... Разбираш ли, единствената нужда, която има от помощ си ти. Добре, успокой се. Успокой се, обещавам ти, утре ще отидем и ще ти купя обувки за рождения ден на Иляна. Това беше най-унизителната случка до сега. Да ни дават дрехи, които ние да ги обличаме после, дори нямаме нужда от тях. Почувствах се като някакъв скитник или клошар. Разбирам, че хората искат да ми направят добро, да ми помогнат, но аз не обичам да ме съжаляват. Аз много обичам сладко и затова много се зарадвах на вафлите и круасаните. Мама казва, че заболекрите струват много пари и затова не бива да ядем сладко. На следващия ден Стефка отива да купи обувки на 15-годишната си дъщеря. Петя е възмутена, че майка ѝ я завежда в магазин за евтини китайски обувки. Мамо, тук със сигурност не продава такива обувки, каквито иска. Не започвай да мрънкаш, още не сме влезли. Ела да разгледаме какво има. Ето, виж какви са хубави. Само за 10 лева. Мамо, това са дори пенсионер няма да ги сложи. Добре де, дай ще разгледаме колко. Погледни колко са много. Дай ще разгледаме, ще намерим нещо друго. Ето, пробвай тези. Пробвай ги. Виж колко са хубави. Мамо, не искам да приличам на някакво бедно сираче, на което му носят само храна и дрехи. Виж сега, аз разбирам, че ти си в много тежък период в момента. Растеш, но трябва да спестяваме пари. Само спестяване, спестяване. Ако толкова те е страх, защо не почнеш някаква работа? Няма как да почна работа. Знаеш, Антон е малък, няма кой да го гледа. Трябва да се занимавам с него, да учи уроци. Кой ще готви вкъщи? Кой ще пазарува? Имам малко трудов стаж и то като сервитьорка. Няма как да си намеря работа, така че по-добре е просто да спестявам.
Добре, какво има сега? Защо плачеш? Ти пак ме излъга. Не съм те излъгала. Добре, тогава ми купи, което обеща. Добре, добре, ще идам в магазина на Леля ти, но обещай, че ще ги пазиш като очите си. Добре. Сестрата на мама е продавачка в един много хубав магазин за обувки. По-рано само там си взимахме обувки. За първи път от много време насам иска да ми вземе нещо хубаво, дано да няма някаква уловка. Стана ми много мъчно, като я видях как плаче. Затова се съгласих. Заради тая тъпа мода и прищевки се разоряваме родителите. Но, щом ги поиска, ще ги купя. Нека и да не купона с тях, а после ще ги върна обратно в магазина. На следващия ден 40-годишната вдовица води дъщеря си в магазин за обувки, където работи сестра и Мария. Обувките там са маркови и чифтът струва минимум 100 лева. А вие как така? Нали каза, че тук ти е скъпо и нямаш толкова средства? Ужасно ми е скъп магазина, но Петя ще ходи утре на някакъв купон, иска да се покаже с готвени обувки. После ще ги върнем, става ли? Ама ти искаш да вземеш и след това да ги върнеш обувки от тук? Да, проблем ли? Еми, не знам, би било, може би трябва да говоря с шефовете. Е, какво има тук да говориш с шефовете? Тя ще ги обуе, ще ги събуе, няма да им личи, че са обувани даже. А Петя, знае ли въобще? Казала ли си? После ще се оправям с нея, пак ще почне да крещи, да се цупи и сега не ни развалям разсорението преди купона. Нормално е да крещи, да се цупи. Ти от толкова време вече нищо не им купуваш. И на нея, и на малкия. Мария, не мога. Знаеш, откакто Жоро почина, толкова съм несигурна и нестабилна. Трябва да спестявам пари. Не мога да си позволя да живея скъпо и разточително. Пак започва с тази параноя. Значи достатъчно имоти, и средства, и пари имаш. Не дай така. Децата трябва да се научат да са спестовни, защото един ден, ако се тръщна, ако се разболея, какво ще правят те? Много се притеснявам за сестра ми. И за нея, и за децата. Откакто почина Жоро, на тема пари просто не е добре. Имам чувството, че наистина е за психиатър. И вместо с минаването на времето да става по-добре, имам чувството, че точно обратното. Тя като че ли се заравя все повече и повече. Съвземи се малко, вземи се в ръце. Ама лесно ти е на тебе. Ти имаш сигурна работа, сигурен доход, заплатите ти всеки месец. Не гледаш две деца. Сигурна работа, лесно ти е доход на тебе. Твоя един найем, извинявай много, аз за 5 месеца го изкарвам тук в тази работа. Така че не дей, това е просто оправдание. Виж, сега с работа не мога да почна. Кой ще гледа Антон? Аз да те гледачки няма да плащам. С тази параноя и децата вече ги въвлече, да ти кажа. И те заприличват на тебе. Децата трябва да се възпитават. Не се ли научат да спестяват и да оценяват парите, няма да стане. Ето, тръгнала съм оня ден учебници да купувам, идва учебната година на Антон. Един учебник по математика съм обикаляла половин София, докато го намеря за 5 лева. Ми 15 лева струва от издателството, от което учителката ни каза да го вземем. Ми аз го намерих от друго издателство за 5 лева. От друго издателство? И какво толкова? При положение, че ви е казала едно, ти си взела от друго издателство. И каква е разликата? Математиката си е математика, цифри. О, Господи! Ами, готова ли си? Избрах, да. Я да видим. 120 лева. Боже, Господи, какви са тези цени? Давай да ти ги плащам. Сестра ми е много добър човек. Винаги ще ми помогне. Но няма право да ми дава съвети как да си гледам децата. Аз тия пари ги спестявам за тях, не за себе си. Късния следобед 15-годишната Петя е сама вкъщи. Тя преравя всичките си несесери, за да намери някакви гримове. За съжаление, всичко е или старо, или вече изразходвано. Трябва да намеря някакви гримове за рождения ден на Иляна. Всички ще са супер издокарани, аз с тези един лев на ден нищо не мога да си позволя. Ма само... знам, че мама тук си държи парите. Ако взема 20 лева, нищо няма да изстане. стане.
Същата вечер Антон се прибира с късан цип на раницата си и Стефка се опитва да го поправи. Няма да стане. Много е скъсан. Много е скъсан. Тони, какво стана с тая раница, бе, мама? Николай и Веска ми я сдръпнаха. Казаха, че е момичешка. И как момичешка? Много знаят пък те. Да, ще ми сега ще ми купиш ли нова раница? А, как ще ти купувам нова? Твоя на тая. Ще занеса другата седмица на шивач и сложи нов цип. А пък до тогава ще ти измисля една безопасна игла да се закопчава. А сестра ти къде е, бе? Петя! Петя! Вечерята е стина! Какво правиш ти тук? Ами, нагримирах се за купона, исках да изглеждам готино. Какви са тези гримове? Откъде ги взе? Ами, сега ги назаем от Мадлен. От Мадлен ги взе? 12 лева. А Мадлен не е махнал и цените, а? Еми, не, защото са си новички. Какво, той се кефи да са нови. Викаш, тя ти ги е дала. Да? Аз сега ще се обада на майка и да видя дали верно ти ги е дала. Е, добре, де, добре. Чакай. Добре, де, взе ги от кутията с пари. Коя кутия? Шкафа. Откраднала си пари от мен ли? Исках поне да изглеждам веднъж не като куша. Какво ти става, бе, дете? Крадеш, лъжеш ме. Какви сте работи? Еми, ако беше татко жив, нямаше да има изобщо такъв проблем. Ама татко ти не е жив. И са, не ме интересува как ще оправиш. Касовата бележка къде е? И свърлях я за какво ми е? Утре отиваш и ги връщаш и не ме интересува какво ще правиш. С касова бележка, без касова бележка, тия гримове да се върнат. Ясно ли ти? Мразя. Значи, пак ще ме унижи. А, не може да ме разбере, аз никога няма да й го простя. Щеше ми се татко да беше жив, той поне щеше да ме разбере. На следващата сутрин Стефка придружава Петя до магазин за козметика, за да върнат закупените гримове. Младото момиче се ужасява от поредното унижение, на което ще я подложи майка й. Мамо, какво ще си помислят хората за мен? Не ме интересува, ти открадна от мен пари. Ама аз нямам сега дори бележка. Сега ще влезеш вътре и ще ги върнеш. Козметиката да се върне. Искам си парите обратно. Давай, сама си го направила, влизай и обяснявай. Извинете, аз и бих искала да върна тези неща, но нямам касова бележка. Съжалявам, но тази стока не може да се върне. Червилото и спиралата са отваряни. Няма кой да ги купи, дори да имахте касова бележка. Кажи, обясни на жената какво си направила. Ами, аз откраднах пари от майка ми, понеже исках да се нагримирам за един купон и трябва да ги върна. Сама си го направи. Не е хубаво да се краде от родителите, но аз нищо не мога да направя. Няма как да върнете козметиката, съжалявам. Видя ли? Няма как да стане, казах ти. Защо пак трябва да губа пари заради тебе? Пак пари на вятъра даваме. Мама е голяма гадниарка. То беше ясно, че нямаше да си върнем гримовете. Дойде само за да ме унижи. Стана ми жал за момичето. Нормално е на тази възраст да иска да се гримира. Майка й се държа ужасно. Момичето умираше от срам. Не е трябвало да краде парите, но... По-късно след обед, сестрата на Стефка Мария идва на гости, за да види Стефка и децата. Откакто са се върнали от магазина за козметика, Петя не е спирала да плаче в стаята си. Не мога да си обясня как можа да открадне от мен собствената ми дъщеря. Честно казано, разбирам я. На тази възраст тинейджерите много държат да изглеждат добре пред своите приятели. Така че не че защитавам, но я разбирам. И добре да, и ние сме живели бедно, и аз съм се гримирала, ама аз не съм крала от нашите. Точно това исках да ти кажа, че на тази възраст ти започна да се гримираш. Е, след като Жоро се разболя, спря. Но, значи ние нямахме пари. Ти имаш 3 имота. Абе, аз имам 3 имота, ама трябва да спестявам. Нали така трябва да научат децата си и те да спестяват, за да могат един ден да са добре, не като нас. Как започваш с това спестяване? Недей. По този начин виждаш какво става. Петя плаче от сутринта. Продължава сега. Петя плаче, защото се ме наказала да не ходи на купона. Значи малко ли плака за баща си? Нека, това да е за урок. Какъв урок? Тя е толкова объркана. Ако не беше толкова объркана, дали щеше да се получи това нещо? Много ми е мъчно за Петя. В момента е много травмирана. Значи беше страхотно момиче.
жизнена, енергична. Сега в момента е като сянка. Не мога да познава детето. Антон е малък. Тони ще се оправи, но наистина се притеснявам за Петя. Много исках да отиде на това парти. Ти сега защитаваш ли? Ох, естествено, че не я защитавам. Как ще я защитавам? Това, че краде, е абсолютно. Не одобрявам това нещо. Но не става въпрос за това. Ти постоянно ги лишаваш. В един момент детето едва ли не е принудено да направи това нещо. Разбираш ли? Никога нямаше да го направи. Честно казвам, не те разбирам. Аз уча децата си да харчат разумно. Не виждаш ли, че детето плаче? От сутринта плаче, плаче, плаче. Преди малко ли сълзи изплака за баща си? Сега продължава. Малко ли много това парти ще ти дойде чудесно? Разбираш ли? Ако сега разум на партито, какъв урок ще ми дала аз на нея? Малко ли е наказа пред продавачката? Унижението, което трябваше да търпи? Да си признава? Ми като краде, това трябва да е за урок. Петя е нещастна, не виждаш ли? Нещастна. Кога за последен път видя да се усмихва детето? Кажи, кога за последен път? Разбрахме се да отиде на партито, но ще стои само до 11 часа. Този път ще си затворя очите. Но ако пак направя някоя глупост, ще я накажа много по-сериозно. Аргументите на Мария дават резултат. И Стефка решава да пусне дъщеря си да излезе. Малко по-късно, Петя вече се подготвя за партито и е изключително развълнувана. Тя няма търпение с учениците и да я видят с грим, с прическа и с новите обувки. Е, много добре стана, като на фризьор. Виждаш ли? Какви хубави неща се постигат и без да се дават много пари за фризьор. Да. Чакай да си сложа новите обувки. Хайде, зарадвай им се. Е да видим как стоят. Нали помниш, че трябва много да ги пазиш? Мамо, няма да ходя с тях в гората. А, Петя, аз съм съвсем сериозна. Тези обувки трябва абсолютно чисти да ги донесеш в къщи, защото утре отивам в магазина при Лелят и ги връщам обратно, за да си взема парите. Чакай, ти какво си направила? Нали ми ги купи? Петя, ако така се държиш, изобщо няма да ходиш на никакъв купон. Чакай. Не бързи да се цупиш. Ще сложим едни найлончета на обувките и ще идиш с тях до там. Като се качиш горе... Как ще ходя с найлони? Като се качиш горе, ги сваляш, виждат ти обувките, радват им се всички, събуваш ги и ги пазиш чисти. Хубаво. Когато майка ми купи обувките за 120 лева, мислих, че се излекувала от манията си, а тя напротив, щяла да ги върне. Ще ходя с найлони на краката на купона. Просто... Един час по-късно, Стефка докарва 15-годишната си дъщеря до дома на рожденичката. Петя е с найлонови турбички и на двете обувки. И се чувства повече от нелепо. Хайде, маме, върви се забавлявай. И нали се разбрахме? Качваш се горе и веднага се пъваш обувките. Да, ги пазиш. Да. Банята на мода ли е? Те са нови, ама това има опаковката. Много ви знаят на вас устите. Тези обувки са скъпи. Знаете ли колко пари съм дала за тях? Мало. Естествено, че трябва да ги пази. Стига се. Цялата тая работа е абсурдна. Предпочитам да не ходя на този купон. Ще ходя с пликове. Ма защо ги слушаш? Много им знаят на тях главите. Еми и аз ако бях... Какво ти пука? Нека си говорят. И аз ако бях на тяхно място, и аз така бих реагирала. Нека си говорят, не им обръщай внимание. Такива хора не могат да ти бъдат приятели. Върви се забавлявай, изобщо не им обръщай внимание. Има си основателна причина да пазим тези обувки. Те са изключително скъпи. Такива неща не се купуват всеки ден. Те деца са изключително разглезени, изключително жестоко се държат помежду си. И това, че техните родители постоянно им угаждат, въобще не означава, че Петя трябва да им се връзва и да се води по техния къл. Въпреки случката пред блока, партито си беше супер. Махнах си пликовете, никой не забеляза и всички си бяха с обувки, така че аз не си свалих моите. Като се върна, ще ги почисти и мама изобщо нищо няма да забележи. Късно вечерта 15-годишната Петя се прибира от рождения ден на своята съученичка. Тя е носила обувките въпреки забраната на майка си и сега бърза да ги измие преди Стефка да ги е видяла. Ако го измие, няма да забележи, но се мие. Какво е станало с тези обувки?
Ами всички на купона бяха с обувки и аз не си ги събух. Абе ти луда ли си? Какво ми обеща? Какво се разбрахме с тебе? Явно тая да ги купиш. Дай да видя. И как ще ги върна така на леле ти? Няма да иска да ги вземе. Ти нищо не заслужаваш, бе, момиче. А ти не заслужаваш да бъдеш майка. Беше умрела ти. Господи, защо е толкова жестока към мен? Не разбира ли, че всичко, което правя, е за тях? Искам да имат парички един ден, когато мен няма да ме има. С майка ми се скарахме ужасно. Казах ми си неща, с които мисля, че прекалихме и двете. Все едно от тия 120 лева са по-важни, отколкото да сме щастливи като семейство. На следващата сутрин напрежението в дома на Крачанови може да се разреже с нож. След тежките думи, които си казват вечерта, сега майка и дъщеря дори не се поглеждат в очите. Мамо, нямам търпение да вземем колелото. И сега ще си закуската и тръгваме. От 100 години не съм карала колело. Како, искаш ли ти да покараш? Тя как ти нищо не заслужава, няма да й даваш. Тя е такава егоистка заради нейните обувки, сега ти няма да имаш торта за рождения ден. Мамо, аз винаги съм имала торта за рождения ден. Тони, ако искаш, кажи на майка ти тия обувки, които ми купи, да сложи няколко свещички и това ще е тортата за рождения ден. Хем ще излезе по-евтино, хем ми ще е по-вкусно това, което готви. Ето, виждаш ли, Тони, каква егоистка е сестра ти? Заради нейните обувки, само и само да ги покаже на рождения ден, ще останеш без торта. Хайде да тръгваме. В такива моменти Жоро най-много ми липсва. Петя е станала нагла и неконтролируема. Не мога да се справям сама с нея. В такива моменти направо ми води тегла един здрав бой. Стефка все пак иска да направи подарък на сина си за предстоящия му рожден ден. Двамата отиват в магазина за велосипеди. Утре Тони има рожден ден и съм решила да му направя подарък. Ще вземем колелото му от ремонт и така ще го зарадвам за рождения му ден. Хайде, мама. Мамо, може ли това колело? Тони, това колело струва 600 лева. Много е скъпо. Не можем да си го позволим. Добър ден. Добър ден. Ето колелото, което ми оставихте. Сменил съм гумите. За смяната 40 лева ми дължите. Толкова много? 40 лева за две гуми? Ами всъщност, освен гумите, честно ви кажа, на колелото има нужда да се сменят и още доста неща. Спирачките са стари, трябва да бъдат сменени, седалката също е за смяна. Работят ли спирачките? Ами всъщност не е добре да се ползва така, понеже не е опасно за да той да го кара. Много си ни е хубаво колелото, нищо му няма, може и така да го кара. Ако желаете да бъде ремонтирано, може да платите между 60 и 80 лева и така вече ще е по-добре за него. А друг вариант, който мога да продължа, ако желаете, имаме много хубав детски модел, който е намален на 150 лева. Препоръчвам, т.е. да си вземете ново колело. Не, това е много голяма сума, много си ни е хубаво колелото. Дайте да ви платя. Хайде, мамо, изкарай го навън. Жената дойде, обясних я за колелото. Има нужда наистина да бъдат сменени части, за да може сина да го ползва, да се радва, да бъде безопасно за каране. Не съм искал в никакъв случай да я лъжа или просто да я взема парите. Когато си има дете, нямаше да го пусна с такова колело навънка да кара. Малкото, но всеки в крайна сметка сам си решава. Днес е рождения ден на малкия Антон. За първа година той няма да го празнува с баща си. 40-годишната Стефка от сутринта не може да си намери място и изпраща Тони навън с колелото, за да не го разстройва. Сутрин винаги двамата влизахме в стаята на Тони и го събуждахме с подаръци и балони. Жоро казваше, че днес е голям празник и децата не отиваха на училище. Аз не съм имала такова детство. Баща ми почина, когато бях на 5, с 5 години по-късно и майка ми. Не исках това нещо да се случва и на децата ми, но за съжаление живота точно така се стече. It's too late.
Преди малко повече от час Стефка е изпратила малкия Тони да кара колело на улицата. Самотната майка не подозира, че след секунди ще получи смразяващо обаждане. Ало? Да. Какво е станало? Тръгвам веднага. Обадиха ми се от болницата. Тони е паднал с колелото. Отивам да го видя. 20 минути по-късно притеснената майка вече е в болницата, където е откаран сина ти. Стефка все още не знае колко е пострадал Антон. Мамо! Тони! Как си, мамо? Какво ти е? Като спирачките на колелото не действаха, аз исках да направя нов рекорд за скорост. Боли ли те? Лицето и ръчичката ли само са ти пострадали? Нещо друго боли ли те? Само, че ме боли много. Много ли те боли, мамо? И как стана това нещо? Защо не внимаваш? Спирачките. Здравейте. Здравейте, предполагам, вие сте госпожа Крачанова. Да. Доктор Бранзалова. Как е той? Много съм притеснена. Добре, има ще ли... се оправиш. Чупил е костите на ръката. Ръката нещо е правил с колелото. Казваме, че спирачките са му отказали. Доколкото разбрах, вчера сте го взели от ремонт. Да, беше на ремонт. Майсторите явно са си оставили ръцете, но той е герой. Много геройски се държа. Бързо ли се оправи? Трябва ли да пие нещо? Няколко седмици ще трябва да изтърпи гипс. Няма как, но костите са наместени, нямаме някакъв... А за болката някакъв... нещо да му даваме? Да, ще му даме една рецепта, ще вземете лекарствата и ще можете да се приберете спокойно вкъщи. Аз съм виновна. Детето се преби заради мен. Ако бях платила парите за ремонта, човека в магазина ми каза да сменя спирачките, но аз парите. Петя е права. Права е да ме опреква и да ми се сърди. Може би се провалям като майка. Антон е щупил костите на предмишницата. Тези фрактури се срещат доста често при децата на неговата възраст. Има няколко охлузвания по лицето, натъртвания по цялото тяло. Ще трябва да издържи гипса няколко седмици. На неговата възраст не е трудно, но ще се справи, ще се оправи. След инцидента с Антон, Стефка се чувства изключително виновна. Скоро обаче тя измисля начин поне до някъде да изкупи вината си. Петя е виновна за цялата ситуация, че Антон се преби с колелото. Ако не бях купила тези скъпи обувки, сега щях да съм оправила колелото, спирачките и... Варианта е единствения да продам тези обувки, защото парите ми трябват. Момичета, момичета, искате ли да си купите едни хубави маркови обувки? Не, мерси. Само 100 лева. Много са хубави. Един път са обувани само. Мамо, какво правиш пред училище? Нищо ми защо трябва. Защо си с обувките ми? Ами трябва да ги продам тези обувки. Знаеш, че не можем да си ги позволим. Налага мамо, се. Това е абсурдно. Просто... Не дай да ми се сърдиш, налага се. Купих ти ги, за да ти угодя, но сега трябва да ги продам. Съжалявам. Искаш ли да ги купиш? Не, ги виж? Не. Много са хубави, маркови. Няма да купя обувките на приятелката ми. Майката на Петя е много странна жена. Постоянно я излага в училище и не й дава пари за нищо, въпреки че са добре финансово. Не я разбирам просто. И ако нашите бяха така, щях да откача. Ти обувки струват 120 лева. Ако не ги бях купила, нямаше да се случи това с Тони, нямаше да се прибия с колелото. Нямам друг избор, освен да ги продам. А начинът е тук в училището на нейните съученици. И защо изобщо ми се сърди, не мога да разбера. Какво толкова? Нито я излагам. Защо така си мисли това момиче, не знам. Късно след обед, Стефка се прибира след като цял ден е обикаляла в опити да продаде обувките на Петя. Тя дори не подозира каква травма е нанесла на дъщеря си, като се е появила в училище и е изложила пред нейните съученици. Здрасти, мамо. Какво греш, миличе? Домашна ли пишеш? Да. Цял ден са от това училище и се опитвам да продам обувките на сестра ти. Никой не ги иска. Защо? Ти нали си ги купила за нея? Защото не е честно тя да носи обувки за 120 лева, а ти да се пребиваш с онова счупено колело. Тя тук ли е? Къде е сестра ти? Да. Иди и извикай, че трябва да говоря с нея. Толкова съм изморена. А сега пак ще има викове, крясъци, разправи. Мамо, да, как е заспала в банята? Как е заспала в банята? На земята е. Петя! Петя, събуди се! Петя! Тони, донеси ми телефона! Веднага! Веднага! Петя, миличка, събуди се, Петя! Петя, о Боже, не! Петя,
Обещавам ти, всичко ще бъде наред, всичко ще ти купувам, само се събуди, моля те, Петя. Ало? Да. Дъщеря ми е паднала в банята, нагълтала се с хапчето. Може би преди половин час. За няколко секунди целият свят на Стефка рухва. Единственото, за което се моли 40-годишната майка, е детето й да оцелее. Петя е приета в болница. Сестрата на Стефка пристига веднага, след като разбира какво се е случило с 15-годишното момиче. Тя е убедена, че Петя е посегнала на живота си заради поведението на майка си в последните месеци. Виждаш ли какво направи с децата? Едното дете, чупена ръка, Петя вътре, не се знае какво ще стане с нея. Няма да го преживея, ако нещо се случи с нея. Не мога да живея с толкова вина. Ето, пак мисли за себе си, пак мисли за себе си. Тея деца, кой ще ги гледа? Докторе, как е тя? Състоянието ѝ е стабилно. Направихме и промивка, но трябва да остане известно време под наше наблюдение в болницата. Но мога ли да я видя? Ами по-добре не. Трябва напълно да се възстанови, да стане по-контактна. И всъщност тя каза, че не иска да вижда никого, но това е нормално. След такива постъпки младежите се срамуват и ви препоръчвам, когато напълно се възстанови, да се обърнете към психолог. Кога ще си я взема вкъщи? Ами за сега ще остане при нас, а за вас е по-добре да си приберете вкъщи. Когато стане по-контактна, ще ви се обадим. Не знам дали Пети е за психолог, но определено ти си за психолог. Определено. И трябва да вземеш някакви мерки. Разбирам. Не можеш да гледаш децата така. Така е. Осъзнавам. Имам го проблема. И значи отиваш и се лекуваш. Аз имам децата. Когато видях Петя в банята, паднала без съзнание и искаше ми се аз да съм на нейното място. Не мога да допусна, че толкова силно съм я засегнала. Явно се прави, като ме опрекват. Вероятно аз не съм добре. Колкото и да е трудно, аз обещах на моето момиче, че ще се лекувам и ще оправим нещата. Съжалявам, че стана така с сестра ми. Не исках да се получава така, но сами виждате в какво положение. Откакто Георги почина, направо не мога да я позная. Тея нейни страхове, които постоянно изпитва. Виждате, тя е направо вманячена. Не можех да не взема децата. Чувствам се гузна сега в момента, но де-факто направих най-доброто. А тя беше прекрасен човек. Невероятна. Не само като сестра, като майка въобще. Тя беше за пример. Изминала една седмица, откакто 15-годишната Петя е изписана от болницата. Тя и брат Антон живеят при сестрата на Стефка. Условието, което е поставила Мария на сестра си, за да й върне децата, е да започне да посещава психолог. Разкажете ми за детството си. Какво беше вашето семейство? Живеехме много добре. Имахме всичко. Баща ни осигуряваше добре, но когато бях на пет, той почина и майка ми тотално се срина психически. Живеехме бедно, почти нямаше какво да се храним. Тя не издържа дълго и 5 години по-късно почина. Отидахме да живеем при Лелени. И с нея ни беше трудно. Тя също нямаше добри доходи и беше много трудно. Не можах да запиша висше. Не искам това да се случва и на децата ми. Знам какво им причиних, но аз го правя, за да ги предпазя. За да не ми се случи и на тях. В момента Стефка е много объркана. Тя си е мислила, че прави най-доброто за децата си, а е постигнала точно обратното. Смъртта на мъжа й, това е било голям удар за нея. И е предизвикало болка, която е започнала да потиска, а по-скоро е трябвало да я преодолее. Добре да се търси на места на колега психолог. Травмата не трябва да се потиска. Болката, причината за нея трябва да се лекува. За първи път в живота си бях на психолог. Много ми беше тежко и много плаках. С той ми помогна да се видя отстрани. И това, което видях, изобщо не ми хареса. Сега вече съм решена да се променя.
заради децата си. Днес, за първи път от един месец насам, Стефка ще се види със своите деца. Сестра и Мария ги е довела на вечеря в дома им. 40-годишната жена от два дни се подготвя за дългоочакваните си гости. Много съм развълнувана. Чакам всеки момент да дойдат сестра ми и децата. Два дни не съм спряла да готвя и искам да им покажа, че вече съм добре. И ги чакам с нетърпение. Това са сигурно те. Отивам да отворя. Здравейте! Мамо! Хайде, дечица! Здрасти, миличък! Здрасти! Много ми липсвахте, Петя. И на мен. Здрасти, ме. Здрасти. Не се вълнувам, ако видя всички ли децата. Децата са прекрасни, знаеш го много добре, а ти изглеждаш още по-великолепно. Благодаря. Не съм те виждала отдавна гримирана. Заповядайте, сядайте. Мерси. Готвила съм любимите ни храни. Имаме мусака и тирамисо за децата. Дечица, аз имам една изненада за вас. Сега се връщам. Какви вкусотинки има на масата? Да, постарала се. Доста се постарала. Любимото тирамисо. Виж какво имам за теб. Колко е яко. Харесва ли ти, мамо? Точно както от витрината на магазина. Петя, заповядай, скъпа. Мамо, да, много са хубави, но нямаше нужда. Последната колекция са. Все пак, благодаря много. Наистина са страхотни. Деца, аз имам вина към вас. Какво имаме на табелката на външната врата? Пише семейство Крачанови. Да. Ние сме семейство, за да си помагаме, за да си прощаваме грешките. И сега просто искам от вас да ми простите за това, че паднах и очаквам да ми подадете ръка. Аз направо ще те гушна. Да знаеш, че няма да е толкова лесно. Деца, искате ли да останете да спите тук до вечера? Да, искам много, искам. Лело, може ли? Разбира се, че може. Петя, ти ще останеш ли, мамо? Ами, аз тази вечер ще спа при Леля, но утре може да намина. Може ли? Разбира се. Много ми домъчня, че Петя предпочете да се прибере при Леля си, но я разбирам. Тя много преживя. Но вярвам, че скоро ще си дойде отново при мен. А аз до тогава ще продължа да се лекувам при психолога и смятам, че когато вече съм съвсем добре, всички ще бъдем заедно. Много се зарадва, когато мама ми подари колелото. Точно такова исках. Обичам Леля, но повече обичам мама. Много съм щастлив, че ще мога да си остана вкъщи. Обувките много ми харесаха, но не исках да умекна пред нея. Страх ме, че пак ще се върне същата луда откачена майка. И все пак ще се прибера вкъщи, когато видя, че наистина е добре. Днес сутринта, когато излязах на двора, слънцето светеше много силно. Усетих, че Жоро е тук и ми се усмихва. Сега вече знам, че всичко ще е наред и той винаги ще е с нас. След смъртта на съпруга си, една майка изцяло губи почва под краката си. От страх, че няма да се справи сама с отглеждането на своите деца, тя прави поредица от грешки. Една от тях за малко не струва живота на дъщеря й. Слава Богу, с помощта на сестра си и на психолог, тя успява да стъпи отново на краката си и да разбере, че щастието на децата й е по-важно от всички пари на този свят.